Здравейте, днес съм много щастлива, тъй като си поръчах по интернет, 3 лева струваше доставката, куклата на Briar Beauty. Тя ми е любимката от Ever After High, втората ми любимка е Ashley Nella и много се радвам. Си кукла търсих в Jumbo и в Hippoland и нямаше я никъде. И между другото, аз и Франки търсах преди това. Франки домашен любимец. И ми пишете в коментарите къде се продава. Пишете ми. И така, ето, сега това клипче видео ще заснема моята кукла на Briar Beauty. Много харесвам, много се радвам, много. Днес ми я докараха, онзи ден там след обяд я поръчах и така, много се радвам. Тя е 50 лева, доставката 53. Ето, така. Ето, сега ще започнем с кутията и съжалявам, ако се вижда разхвърляното ми бюро, така, но спокойно няма да се види. Ето така. Ето това е логото на Monster High, Ever After High. Аз на Monster High, извинете, обърках се. Логото на Ever After High, ето тук го пише. Тук е ключа на Ever After High и тук една ключалка и това е чанта. Като сърчице, една чанта и ето чантодържатели, мисля, и такова тук. Много готино, като пискилче. Така, тук пише 6+, значи над 6 години. Това означава 6+, вие знаете, тук е цената 49,98, всъщност 52 и нещо излезе сметката. Общо, там си с доставката, но аз казвам направо 53, пък и това е почти без 2 стотинки, ще го наричам 50 лева. Този е почти. Тук пише Briar Beauty, дъщеря на спящата красавица, защото на български и на други езици не ги знам. Всъщност, какво щях да ви казвам? Спящата красавица, второто име е Beauty, нали знаете, и затова те заемат вторите имена, тези момичета от Ever After High, така много ми харесват. Ето я Ashley Nella, мисля, че трябва така да й направя стойката, както е тук. Така, ето я Briar Beauty. Много ми харесва. Просто аз любимия ми цвят е розово и обичам много кистеняви коси, обичам розови кичери и тя има всичките качества, които аз харесвам. Много е красива. Много се радвам, иначе не се фукам за нея, просто ми харесва за това. Ето, тук пише Briar Beauty. Брайер е млад, забавни, винаги в крак с модата. Какво тайно желаеш най-силно? Да изживея пълноценно всеки ден. Това умение те прави необикновено. Ще си го прочета, сега нямаме време да го четем. Ето я Брайер отново с цяла ръст този път. Ето пак със същата стойка. Ето тук, както ви казах, е тя, нали? И ето тук нещо като ключодържател и с един от нейните аксесуари мога да пробвам. Не съм опитвала още, но ще пробвам като ключалка тук. Така. Отварям кутията като книга, защото както виждате, като една голяма книга имитира я. Ето като я пипне така. Така. Ето. Briar Beauty пише. Ето пише и на български: изберете свое собствено щастливо бъдеще. Така го казват и в рекламата на Ever After High. Тук е подчертано с черно. Казва го така в рекламата на Ever After High. Там за куклите и така ето. Това е Apple White, дъщеря на Снежанка, Raven Queen, дъщеря на Злата кралица и Марлин Хатър, дъщеря на Лудия шапкар. И ето, това са две бунтарки. Това е най-добрата приятелка на Briar Beauty, Apple White и така. Това са две бунтарки, както ви казах. И тук пише ли на български. Гледайте епизоди на everafterhigh.com. Епизоди, не знам какво означава това. И така, ако съм го прочела грешно, съжалявам, но
Аз много добре чета, но просто тук не се виждат добре буквите и така. Ето тук пише на други езици, тях не ги разбирам и така. Тук нещо за куклата, както на Monster High кукла, се махат само така ръцете. Не пише както Monster High кукла и лаката така да се маха, затова няма да опитвам да не си изчупя куклата, че е скъпа. Така. Сега с аксесуарите. Чакайте да пробвам нещо. Това е един аксесуар, после ще го покажа. Само ето вижте той като ключи. Така пробвах. Това е по-голяма ключалка от него. Секунда да оставя фона. Жалявам, но ще падне, защото долу така не мога да ви обясня. И ето знака на последователите е корона, а на бунтарите е сърце, мисля. И не помня какво беше сърцето, но няма значение. Брайер Бюти е последовател. В интернет пишат кукли бунтари, бяха показани Блонди Лок, Сепа Лайт и онзи братът на принц Шаровни, този с очилата, са бунтари, но аз мисля, че са последователи, объркали са ги. Написах бунтари там колекцията в интернет, като се поръчвам, защото да не ми донесат грешна кукла, те са го объркали. Така, името в интернет колекцията. Ето това е нейната история, приказката. Ето я. Тук има една розичка закачена на панделка и пак ключа на Ever After High с едно момиче. Диамант тук закачен отново и знакът на последователите. Така, ето. Пак логото на Ever After High, тук пише everafterhigh.com. Ето, къде го пише на български. Чакайте, 6-та глава, ето на български. Новата учителка се заяда с Епъл. Горката Епъл умря от срам. Поканих я да дойде с мен, имаше нужда да поизлезе малко. Затова сме толкова добри приятелки. Тя винаги прекалено отговорна и аз все и напомням, че трябва да се забавляваме. 4-та глава. Няма сега да ви ги чета, просто ви прочетох 3-та глава, 1-а и 2-а. Не знам къде са. Ето я 1-а глава и 2-а. Си прочетох 3-та, защото тя е по-къса и така. Сега съжалявам, че няма да ви го прочета, но нямам време да ви чета. Аз ще си го прочета и друго видео, може би ще ви кажа какво се разказва или ще ви прочета, ще видя. Така, това е приказката. Няма да я изхвърлям, защото нали се чете. И да ви кажа, ако щете ми вярвайте, но още в кутията си беше така смачкано и съжаляваме и тук така смачкано. Но ако искате го възприемайте. Ето също беше и този аксесуар, както видяхте го пробвах тук на ключалката. Ето това е нейната четка за коса, така четка, която да я решим. Тук чакайте, може да не се види много добре, съжалявам за това. Тук е едно момиченце, което на логото на Ever After High си го има. Ето го момиченцето. И ето това е направено като ключ, четката и за коса и можете, ако имате кукла Ever After High от тази колекция, да си вземете ключето и освен за четка за коса, да си го ползвате за ключе, за игра. Аз така ще си го ползвам и така. А на Monster High като черепче тук, както знаете, имам си такава кукла Один, както знаете. В едно видео съм ви правила клип и тя се ми оказва четката за коса. И ето, още един аксесуар имаше. Чакайте, ще направя стойката. В друго видео ще ви я покажа, както тази. И тази отзад. Може да не сте видяли. Така. Ето. Сега ще ви покажа и чантата. И така. Чакайте. Да не е бутна куклата от поставката. Ето. Опа, съжалявам, малко да е бутна с телефона си, който снимам. Така. Тук едно ластиче се е закачило и не съм го махнала.
Няма нищо. Ето това ластиче, но вие не го виждате. Добре, няма нищо. Ще си го махна. Сега не ми се търси ножица. Съжалявам, че ви я показвам чантата с ластиците. Всичко беше обвързано с ластици. Ги изрязах. Само това съм забравила. Ето я нейния несесер, който си го държим. Жалко, че не се отваря. Ето тя си в нейната стойка си го има този несесер. Ето го. Черния несесер. Той има една розичка. Но вие не я виждате добре. Ох, съжалявам, не се вижда, но ето тук. Така, ако имате тази кукла, ще знаете. Тук е дръжката и сребърен цвят. Ето и тук. Така. И ето. И последното нещо, което всъщност не чакайте, после ще ви го покажа. Съм забравила някакъв друг аксесуар. Това са очилата, слънчевите очила, които не се така затварят. Ако опитате да ги затворите, ще счупите очилата на куклата си. Ето, много са готини, много са яки. Ето я куклата с тях. Чакайте. Паднаха, съжалявам. Секунда. Съжалявам, че паднатаха така. Аз ги взех и ги сложих на куклата, като спрях на пауза, така е по-лесно и ето я с тях. Но аз повече ми харесва без тях. Така ще ги сложа, както е във филма, така си ги държи на главата и така. Това е като разрязах ластиците. Това нещо остана и на това. Аз не съм сигурна какво е. И така, последното, което не е точно аксесуар, не знам какво но аз го наричам аксесуар. Поставката на куклата. Ето я поставката й. Секунда да махна куклата. И ето аз я махнах. Ето татко ми сглоби, аз не мога да сглабям поставки на кукли. Съжалявам, аз съм на 11 години, но все пак не мога още. И така, ето тук е ключалката на Ever After High, ключето, пак такъв пистюл. Ever After High тук е написано и логото. Поставката е направена като логото и е розова в любимия ми цвят. Ето, дълга е. И така, ето, тук имаше някакво такова, което не го разбирам какво, защото миналата ми кукла Кокоди на 13 желания поставката и беше така слагаше се през дупето и така. Ето така, но тук е по-различни и затова не го знаех това. Ето и така отдолу. Сега малко скучно, забавих се с куклата. Знам, че ви е станало малко скучно така с аксесуарите и кутията, така че нека да започнем с куклата. Така, ето, сложих я на поставката, както си беше и така, нека да започнем с куклата. Секундичка. Ето я куклата. Както ви казах, си има очила. Чакайте. Ето очилата и на главата как седят. Ето това е косата и много е красива, кестенява, но на камерата не се вижда много, че е такава. Чакайте. Съжалявам, ако не се вижда добре. Трябва на светлина по-да я преместя. Сега няма да се вижда Сега ще се вижда разхвърляното ми бюро. Много съжалявам за това. Малко повече си видя. Ето има розови кичури. Ето ги розовите кичури. И това е косата. И чакайте да я обърна. Така. Ето, тук има розички по това, но вие не ги виждате добре. Червил, розово червил. Очите и миглите и гримът и розов. Ето го. Така. И ето го облеклото и както ви казах, това са красивите и розови кичури, много ми харесват, кефят ме. Пък аз обичам кестенява коса и като върви с розово, много ми харесва направо, страхотно. Ето я, тук има черно по дрехата си, по роклята си, ето я. Така, ето как поставката тук се ми сложила така, като питат на тялото, както трябва да, тя малко така се едно лети. Но няма значение, няма да ви показвам. Сега пак да я махам и така да се забави клипа. Ето, розово е. Ето малко като нещо като болеро, не знам какво, но мисля, че е малко част от болеро по роклята и то е черно. Ето, така, ето. Така, роклята е много хубаво. Тук е
правилно да няма и тук да няма плат. В смисъл тук да няма плат е направено. Ето така, много хубаво. Ето и отзад роклята й. Секунда да и махна косата леко. Така, ето е отзад. Ето, сега по-надолу да ви я покажа. Ето я. Тя е като Кукло Монстър, както ви казах, така си движи ръцете. Ето как се стъпила на поставката и с тези много прекрасни са, просто прекрасни са тези нейните обувки. Ето ги, те имат розички тук, но не се виждат добре. Съжалявам, камерата на телефона ми е такава. Ето, има черен чорапогашник с дупки, много готин. Така, много готино. Така. И ето, това беше красивата ми кукла на Briar Beauty. Гледайте и другите ми клипове, коментирайте, не забравяйте да се абонирате. И още нещо, че ако знаете къде се продава точно в момента тази Франки с кукла с домашен любимец, ми кажете, защото искам да си поръчам и някак си събера пари. Трябва да я пусна до тогава. И това беше от мен. Чао!